Лалето Сердика е селектирано в Нидерландия и бе официално сертифицирано с името на античния град. Аз считам, че този подарък ни са едни от най-ценните, които сме получавали. Първо, защото това е специално селектиран сорт в цветовете на българския флаг. И второ, защото носи много специално име. Много искам да благодаря и на кмета за съдействието, за това, че намерихме място, на което да посадим тези лалета. Столичният кмет Йорданка Фандъкова припомни, че това не са първите лалета, които Холандия подарява на България. С Холандия София има традиционно много близки отношения. Първият подарък с лалета беше по време на председателството на България на Съвета на Европейския съюз, когато Холандия подари лалетата зад Националния дворец на културата и направихме логото на председателството. Лалето е израз на приятелството и партньорството на Нидерландия и България в рамките на Европейския съюз.